V dolboko drevnom zavite na šemenski kraj se namera na istorijski krastopad. Mnogo plemena in narodi so minavali od tuk in so stavali svoja trajna sleda. Vrzeni strevno predanje, kareni v pohod i trud. Če tuka se raštaše iskreva, ponesen od bujni konec. Шумени околностите са средоточени останки от богата духовна и материална култура. Регистрирани са над 600 надгробни могили, издигнати през различни исторически времена. Шуменско се намират едни от най-значимите паметни, вързани с създаването на Дунавска България, създаването на българската народност, култура и книжнина. Че тук се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. Шуменската крепост е защитена от три страни и оцелява във времето повече от 3200 години. Че тук се раждаше изгрева. В епохата на възрастането градът е известен с осипените си търси и многобройните си занаятчийски и търговски дюкеляни. През 1813 година е организирано първото гражданско честване на празника Свети Кирил и Методие. Представено е първото театро комедията на Сава Доброплодни Михал, която се смята за начало на българския театър. Вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тук се раждаше изгрева, понесен от... В Шумен е създаден първия български оркестър за лобрейска музика. Малко по-късно ученически хор и оркестър. Изгрева, понесен от буйни коне. Шуменица Добри Войников е автор на първата оригинална българска драма Стоян Войвода. Шуменица Васил Друмев на първата си повест е написал Нещастна фамилия. Земята ни отрало на беден морал, мавките сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тук се раждаше изгрева, понесен от буйни коне и край на земята ни.